Аз с интерес първата след изборна социология, която представям следващите минути с социологът и политолог Първан Симеонов. Добро утро. Добро утро. Интересни са резултатите. Трябва да кажа месеци малко след вота на 2 октомври. За първи път се представя социология. Има ли някакво сериозно разместване на силите, господин Симеонов? Абсолютно безинтересни са резултатите. Така се случва винаги след избори. Запазва се определена инерция. И резултата изглежда почти същия като на изборите. Може би малко продължаваме промяната растат, може би малко възраждане растат, може би демократична България растат, но това е пак инерция от сравнително доброто им представяне на изборите. Важното за нас беше да видим дали в този един месец след изборите има някаква промяна. По-скоро няма. Така че ако изборите бяха днес, вероятно резултатите ще да бъдат такива. Само че, трябва да обясним, изборите най-вероятно няма да са днес. Изборите ще са след месец или пък не се знае, може и след години. И до тогава има много време. Както видяхме в последната година, за седмици се променят нещата, камо ли за месец. Има обаче едно ново явление. Партии в непрекъсната готовност и активност за избори. Те са в непрекъснато усещане за предизборна кампания. Коя от партиите, според вас, би могла най-бързо да мобилизира своя електорат и да покачи своя резултат? Това, което виждаме е, че продължаваме промяната са в една така по-стегната позиция от преди, т.е. те се идят в мобилизираната си форма. Виждаме същото и за Демократична България. А от друга страна обаче имаме партии като ГЕРБ, ДПС, които винаги могат да мобилизират хора също. Пък и как да ви кажа, в последната година, година и половина всички партии стоят в мобилизирана предизборна позиция. Ако изборите са в началото на следващата година, казваме хипотетично, предсрочни нови такива, каква би била избирателната активност? Виждаме също неприятна тенденция, ерозия на доверието, въобще и отношението към избори. 38% казаха, че твърдо биха гласували в едни нови избори, което е по-ниско отколкото миналия път. В тях има и едни 3,7% в тези, които се очаква да гласуват целият този масив, 3,7% от тях са тези, които казват не подкрепям никого. Това е... Политиците не вярват. Бойко Борисов не вярва, че хората ще се станат в неделя сутрин да отидат да натиснат не подкрепям никого. И ви прави чест, че го контрирахте, когато го каза. Аз го чух във вашето студио, беше наистина странно изявление според мен. Той едва ли не предположи да не греша, че това са някакъв вид недействителни гласове. Те са недействителни, но метафорично да го кажем така, защото в мажоритарни избори не подкрепям никого е кандидат, а в пропорционални избори не подкрепям никого, просто е отделна купчинка. Това 3,7 е повече от когато и да било, което означава, хайде не от когато и да било, повече от много години насам. Това означава, че много хора са настроени на тази вълна. Отивам да гласувам, но никой от менюто не ми харесва. Да видим пък как са настроени хората. Предпочитат кабинет с компромиси или нови избори? Предпочитат кабинет с компромиси. Въпрос е какви компромиси и на каква цена. Не бих казал, че биха приели каквито и да било компромиси, но да, общественият автоматизъм, доказано за втори път, защото и по време на екзит пола го мерихме, общественият автоматизъм, общественият инстинкт е в посока правителство. Аз не бих казал, че това е особена новина. Това и без социологически данни дългоре може да се предположи. Виждаме обаче и много висок процент на хората, които не знаят. 17,3%. Има и много по-високи проценти на не знам. В някои от следващите индикатори ще видите, тук долу-горе има ясно мнозинство. Този въпрос е един от трите експериментални, така ги наречите въпроси, които задавате този път. Защо са по-различните? Какво дават като обратна връзка? Защото караме хората да си представят ситуации. Не толкова ги слушаме какво мислят за конкретна текуща ситуация, колкото ги молим да си помислят какво би станало ако. Ето виждате различните електорати в различна степен, но все пак по-скоро желаят правителство, с едно изключение, ясно се вижда, и това е Възраждане. Възраждане виждат шанс да пораснат в следващите избори. Искат нови избори, смятат, че там ще имат по-добър резултат. Инерцията обикновено в електоралните ситуации е такава. Който е почнал веднъж да пада, продължава да пада при нови бързи избори. Който е почнал веднъж да расте, продължава да расте при бързи нови избори. Но пак казвам, има доста време. Колкото и скоро да са изборите, ако ги има, все пак има доста време за промени. Тази тема, дали да има нови избори или да се направят компромиси, засяга не само партиите като отделни единици, като политически централи, но вътре в партиите сякаш предизвика противоречия. Кои са най-сериозните, които вие отчитате? Виждаме в Продължаваме промяната, сякаш различни възгледи по тази тема. Партиите, които са в прозападното прогресивно пространство, без значение дали не наричат себе си център дясно, както господин Мирчев каза, или център ляво, както той нарече Продължаваме промяната, ако правилно чух, и това е верен анализ,
Те обикновено са по-индивидуалистични пространства. Там е нормално да има различни мнения. Виждаме, че в Демократична България също, например, Демокрация за силна България и Радан Кънев и Атанас Атанасов казаха формулата, която сега и Да, България повтаря на тема какво може да се случи с едно евентуално правителство с втория мандат. Така че аз не се изненадвам, че там има различни мнения. Вижте, една скоба. Сега ново правителство продължава да е по-малко вероятната опция. Но шансовете нараснаха. Всеки изминал ден, в който се продължава времето, в което те седят заедно, преговарят, говорят си, свикват един с друг, отдават се на инерция, това увеличава шансовете някакво правителство да се направи. Така че това е новината от последните дни, че малко от малко пораснаха шансовете. Не бих казал, че са по-големи, много по-големи, но малко по-големи. А тези дни всъщност ги даде държавния глава, удължавайки процеса с консултациите и с въобще връчването на мандатите. В този ред не ми се спомняваме президента. Въпросът трябва ли да се въведе президентска република? Няма някакво ясно мнозинство, камо ли пък мнозинство за. Очевидно скептична, въздържана реакция на българското общество. По-скоро половината смятат, че... Да, и доста не знаят. Естествено е, че голяма част от хората го свързват с текущия президент и затова и един от електоратите, които се замисля сериозно за нещо такова, е електората на левицата, на БСП. Но дори там няма рязко преобладаващо мнение за. Тоест, българите тук са въздържани. Българите не искат резки движения в този момент, струва ми се. Важна тема в сградата на Народното събрание и въобще за българите, като общество разсъждават хората. Представители на по-академичната наука вчера ми напомниха, че може би е добре да питаме, а добре ли е България бързо да приеме еврото, защото България така или иначе ще трябва да го приема, ако иска да е в Европейския съюз. Тоест не би трябвало да стои въпрос за или против. Но истината е, че този въпрос седи в главите на българите и честно казано, това е ценностното противоречие. Тук няма новина. Така се държат данните години наред. Така че това не бива да ни плаши, а трябва да мобилизира тези, които се занимават с тази тема, да разкажат на хората защо е важно България да приеме еврото, ако наистина държим на това. Благодаря ви, Първан Симеонов, с интересни следизборни социологически данни. Ние продължаваме след кратко прекъсване с BTV новините и Виктория Гот.